Тихо. Здравей! Нищо е. Игра с ни брата. О, хубе, какво става, бе? На мен, що не ми отговаряш, бе? Аз съм Вексус, бе. Вексус. Може би се отегнала, чакай. Абе, къв си ти, бе, Стевчу? Сега ще дропнеш. Дропваш, ари, дропваш. Дропваш, без каска. Какъв си ти, бе? Главата ти желязна ли е, бе, да теба? О, дропна. What е крипер? Хубе, да знаеш, че след малко може да ти споделям. За? Сега ще виж. Ще кажа, че е хакер. Да. Да знаеш, той е най-големият хакер. Да, бе. Хакер блокър. Къде ще ми това, бе? Кой звъни е чай седна? Ало, каже? Ти хубите в филма си. What? Къде си мисля? Ще играем, бе, идва, бе. Никой още е знам с малко що е Иван Дория. Без каска съм! Ще играем, бе, ари, идва и звъни с малко, бе. Взимам си го, миличко. Ще да взема фото. I hate you, I love you. Това тук къде ти е? Там зад мене. Не знам да ме, не помня вече. Тук не е място. Къде ще бъдете пържоли, майки ви тебе? Курве, но тука какви лаги. Айде. Тука какви лаги. Хайде следва. О, дропнах един. Дропнах 4. Събитие. Аз ги дропвам с канала по пипи. Да мен е дадна ли в кума? Айде ме да. Хубаво. Я само ще стана. Кое бе? Честно. На кое начерта ендерчев? Спомня и двете, два стъпка чу някакъв. Сега идвам да ги А взема. Жоре? А то, който е взел това, как да вземи парите? Няма ти ги дам, за мен е, че от педерас си взели да стара на това момче. На кой бе? Дето, ама аз подарях парите, така че Не е честно. Аз го взех, не е честно. съм взел ти. Аз го взех. Не би си го взел, картата ми го тръж, да ми го фърля на мен и ти го взема от него, защото той първо си го фана като мен. Ти кога го метна, бе? Аз дойдох брат тогава, сега ти кога го метна? Аз го метнах вече. Ти си бати педала, ти беше чакал. Си първа. О, долу има някакви чевета. You win 100k. Пише ми, че печела 100k, дай си ми 100k. Бягай! Ще докладвам на админа. Докладвам. Искаш ли тя да тримата уни в сусията веднага му ти гада? Няма да дигнат. Ари. Чай, къде спит? Ари хубе, ако дигнат, аз ще накарам някой от твоя клас да ти прави свирки, брат. Така, Ха-ха, не кой е? спида, Не, спида може да дигне, ама другите чевета няма да дигне. Криско и много не е скайпа босъм музика. Кой пък си ти, бе? По шмятата убили това. Умирам! Не! Кой не ще Yes, стига? yes. Умри, бе. Умри от спин. Умря. Жоре не се добавя, не се дигна още. Няма и да дигна, той трескова навънка. Спида, де го знам дали то мога да дигне. Криско го няма в момента. Знам, навънка е. Което бе? Онера. Оля, Се познаваме ли? Брат, убих 6 човека в клип. Бах ти батката съм. Познаваме ли го, Сашо? как се пишеш, бе? Аз ли, бе, китаец? Как? Вексъс. И чай, има да се Вексъс. Майка ти китайка. О, твоите сдръпнати очички, ама надолу. Пах, ПВП. Кит ПВП. Ай, стига ми толкова е. Бах ти нахвана, че се спават мъсъка, брат, ай, още. На кой такова си, на кой офис? О, пивите. Ано. Какво стана? Много пипето не са бивши. Ами в момента да, защото никой не идва иначе. Това? Я да долу на спандата видя как си. Его. Чакай, къде е? Его е. Ай, Това, да мен идва лапа певенти, пиши реста по хубаво. къде?
Къде дойде, че не разбрах? Той ще ти го напише, не се притеснявай. Идваш на лап евент и после ще платите му. Той е на ларпа PvP, бе. Идваш на евента, човек. Ова. Видя ли, бе, хубе, никой няма ти прави свирки. Късти. Ще му да. Пака. О, да, че. Онесет му... Айде, вече може. Вече може да Той не можеш. трябва много, той ти пее само му. Виж, че. Аз мога ли дах клипърче, бе. Ето тук преди трапвах хората, ама вече... Знам. Тук не мога да. Именно. Пускаш там отзес да ги трапваш тук. Аз не мога да. Посет, че. Дамян, Трусет. Тук вече мога да ги трапваш и ако спиш, идваш тук и не ти ходиш. В смисъл, правиш се, че продаваш някакъв хром и ги трапваш е тук. В смисъл, заставаш е така, ползваш ги вътре, затваряш е тук да сблокчи, скачаш тук и ги преминеш в картата. Ето тук ще правя казино между другото. Ще има ли стриптизерки? Казино бе, тапундира. Именно. Казиното стриптиз. Еми Ама аз- да. Ще има игри, дето са в смисъл... Какви игри, момче? А в едно казино, ако няма стриптиз, то това не е яко. Да мене че... Вземи. Даде ти спитка. Не джамбус. Да мене чувстваш ли се готин? Хубито ти даде джумбустка. Да мене чувстваш готин, говориш с хелпъра. О, Дай ми дърт. да мене говориш с админа в момента. Чувстваш ли се готин? Да, между другото, скоро ще съм младен. Скоро ще ми лижиш топките без да клякаш. Аз съм нали купя да ми лижа камера на тебе. На майка ти лижиш, нали? Вие на твоята лижа. О, топките така ли? Пак си падаш по гейчета. Аз на тъпава ти каза, че лижиш на майка ми топките. Сигурно кажеш, че майка си има топки. Ти го каза, не аз. Да мене това е логика. Хубе. Това е the best logic. Колко трябваше на 15-ти? Какво? На 15 колко трябваше да сме там? Хубито да знаеш, Той той е най-отговорният ученик. Да, аз съм най-отговорният ученик на тази планета. Ако искаш, може и програмата да ти каже. Хубе, ти имаш по-малко от мен отсъствие, да знаеш. Какво? Ти имаш по-малко извинение, не извинение от мен. Извини колко е, ама? Ти брат. Не маля се! Всяка седмица по 2 дена маля. Да, ама учиш по-лека, като аз не учим никъде. Аз си ги правя само вкъщи. Еми да,